Здравейте, драги приятели и скъпи бизнес-ориентирани хора, предприемачи, маркетинг, начинаещи. Аз съм Илиан Маринов от FlashGate и в днешното видео искам да си говорим за това как да спечелим редовни клиенти. Пет безспорни начина или метода, които със сигурност ще ви помогнат вашите клиенти да станат редовни клиенти. В друго видео си говорихме за цената на клиент и Customer Acquisition Cost. Разказах ви как всъщност да изчислите колко точно ви струва един клиент на базата на това, което инвестирате в маркетинг. Но сега искам да ви разкажа как този клиент да го задържите, за да може да ви излезе възможно най-изгодна инвестицията в маркетинг и да спечелите възможно най-много пари от него. Има много начини, естествено, но аз съм си помислих си така как мога да ги структурирам и да ги организирам и сетих за 5 лесни начина, които са приложими на практика към всеки бизнес. Няма значение дали продаваш продукти или услуги. Първия съвет от тези 5 е да създадеш чувство на сигурност в клиента преди въобще да е направил поръчка или резервация за услуга. Както казах, няма никакво значение какъв ти е бизнеса. Може да имаш хотел, ресторант, да продаваш домати на пазара или каквото и да е. Идеята ми е преди въобще този клиент да се превърне в клиент, когато още е потенциален клиент, ти да му вдъхнеш доверие. Да види, че може да се довери на твоя магазин, хотел, ресторант или на теб като човек. Ето, обърнете внимание как аз в момента правя точно това. Аз заставам лице в лице, добре, лице в камера, за да можете вие да ме опознаете. Ако вие решите един ден да станете клиент на нашата фирма и ми се обадите по телефона, вие изцяло сте свикнали с гласа ми, познавате ме, знаете какъв ми е характера до известна степен и комуникацията ще бъде много по-лесна и много по-лесно вие ще ме се доверите като клиенти. Съответно, ако приложим същото в един сайт, който продава, фотоапарати, сувенири, каквото и да е, как може това да се случи? Примерно, показвайки лице на бранда, някой, който изработва тези неща или който ги продава, показвайки така наречените testimonials или свидетелства за това, че магазина ви или бизнеса ви се справя отлично и обслужил други клиенти отлично. По тези и много други методи можете да създадете една близост с потенциалния клиент и да му вдъхнете доверие още преди въобще той да е направил някаква поръчка или покупка. Това е много важно, защото по този начин създавате някакво очакване и вероятността да направи поръчка от вас е много по-висока. Втория съвет е много важен, особено за хората, които се промотират онлайн или продават нещо онлайн, което е огромна част от бизнесите в момента и все по-така ще става. Но да улесниш процеса на покупка или поръчка максимално. Значи, ако един човек влезе в началната страница на вашия уебсайт, примерно, да има възможно най-малко стъпки до момента, в който направи поръчка, а не да трябва да търси информация от първата страница, от втората, третата, четвъртата, петата, ама тук как е, ама тук е отделна страница с цени, а пък отделна страница с услуги, ами събери ги в една страница, така имаш услуги и цени в една страница. Клиента много по-бързо може да се ориентира, много по-малко вероятно е да загуби интерес или да се отекчи и да отиде към следващия уебсайт в резултатите от Google, примерно, нали? Съответно, целият този процес, а може и да не е уебсайт, може да е, примерно ако имаш автосервис, начина по който човека може да се резервира час, за да му смениш маслото. Окей, по телефона, колко бързо става, колко лесно става, ти си познаваш бизнеса и на теб те е ясно кое отнема време на клиента и как можеш да го оптимизираш, за да стане възможно най-лесно. Има и предвид, че ти се конкурираш с други бизнеси, които могат да предлагат същата услуга, не толкова качествена, колкото твоята, но само заради това, че са го направили много лесно за клиента да направят резервация при тях или да направят покупка на някакъв продукт при тях, може само заради това да спечелят този клиент, а ти, предлагайки по-добър продукт или по-добра услуга, да загубиш клиент, само защото е прекалено сложно да се ориентира в уебсайта ти, прекалено сложно да се свържи с теб.
Вчера една брокерка, поредната, ме загуби като клиент, защото аз се обаждам, за да наема офис, харесал съм си офис, от обява, виждам колко струва, виждам колко квадрата, на практика искам отида да го видя и да го наема. Цената, която е за един месец наем, тя си я прибира. Общото време, което тя трябва да работи с мен, за да се прибере тези пари, е 2 часа, 1 час, 3 часа, там някъде, но не много повече, за да прибере една доста добра, солидна сума пари. Обадих се, каза ми, аз не съм пред компютъра в момента, ами, коя е точно тази обява? Аз си прочетах цялата обява. Ами, вие какво всъщност търсите? Ами, госпожо, обаждаме се за една точна обява, която виждам, качили сте снимки, описание, квадратура, локация, цена. Аз нямам въпроси. Искам да отида да го видя и да го наема. Ами, трябва да погледна коя е точно тази обява, защото не си спомням. Ще ви върна обаждането малко по-късно. Вече ме е загубила, но тъй като няма нужда аз да правя нещо допълнително, си казвам, добре, върнете ми обаждането по-късно. Тази жена, се свързах с нея преди 2 дни, на практика за да й дам пари. Ей така, за нищо никаква работа, защото аз нямаше да я мотам, нямаше да я разигравам. Исках просто да го видя дали е точно така както е на снимките. Последни въпроси, детайли, класически, стандартни и да сключим договор. Тя не ми се обади повече. Съответно аз като клиент, дали ще звънна да й кажа, ами всъщност ние говорихме за една обява с вас, дали би било възможно да ми обърнете внимание, за да мога все пак да ви платя, да си свършите работа? Разбирате ли този процес колко е важен? И вие като човек, който има някакъв бизнес, със сигурност забелязали сте, че постоянно сменям от вие на ти? Не знам защо. Както и да е, със сигурност можете да улесните този процес и да помислите как аджеба да стане лесно за клиента. Ама не, аз ще се обадя пак. Искам да я чуете гласа и какво малко желание има тази жена за работа. Ето, сега ще намеря обявата, ще се обадя точно пред вас. Айде да видим какъв точно е проблема на тази жена, защо не иска да вземе парите, които аз имам за нея. И това малко клиент ще го направят да се обадят пак. Вече 10, може и да не е на работа още. Аз съм станал 5:30, не знам. Май дори няма да ме дигне. Не, изключи. Това беше. Добре, има още 2 телефонни номера. Хайде да видим как ще обслужат на другото място и колко лесно ще бъде за мен това. Може пак тя да вдигне. Някакъв друг телефон е. Има 3 телефона. Абонатът е изключил телефона си или се намира извън покритие и ще бъде уведомен с SMS за вашето обаждане. Чудесно. Добре. Айде на третия телефон да видим. Мога ли аз да се свържа, за да им дам пари? Искам да ви дам пари, бе, хора. Хайде, искам да ви дам пари. Просто си вдигнете телефона. Около 510 лева минимум. Абонатът не отговарял. Какво значи това, че ми затвориха? Или че е изключен телефона? Айде пак да пробваме. Абонатът не отговаря. Моля, обадете се по-късно. The subscriber is not available. Добре. Да звънем пак на първия номер. Хайде да видим, може да се е събудила госпожа, така да се е разсънила лекичко, да я хрумнало, че може би днес е петък и все пак е работен ден. Колко точно е трудно аз да наема един офис? Ей, това е. От 2 седмици насам с различни такива се занимавам.
Разбирате ли? Ако вие сте брокер и правите това, вероятно сте стървали много хора като мен. Хайде да пробваме съвсем различна обява. Хайде да видим тези искат ли днеска работят, искат ли пари. Здравейте, добър ден, обажно се във връзка с една обява, която видях в АОБГ за офис в бизнес града. Цена каква сграда? Моля? Каква цена сграда? Ами, виждам 245 евро на месечен наем. Това е на Банско 6, там ли гледате? Индустриална зона Север, град Пловдив. Да, за Банско. Какво ви трябва, кажете, за да попитам какво е останало от това? Ами трябва ми това, което виждам на снимката. Ами обяснете, защото те са 4-5 обяви такива в тази сграда. А, добре, няма проблем. Ясно. Ами ще ви прочита цялата тогава. Значи офис в бизнес града, 98 квадратни метра, необзаведен първи жилищен етаж. 245 евро, което се пара по 2,50 евро на квадратен метър. В бизнес града е. Луксозно отвършен. Така, аз ви питам с идеята. Трябва около 100 квадрата, офис, като танове с стаи, или може да е цяло помещение, защото там има най-различен, попитам какво е останало и... Окей, трябва ми офис около 100 квадрата, по възможност да не е разделен на стаи, а да е едно голямо помещение. Разбирам. Сега се обаче да питам какво е в момента свободно. Окей. Добре, благодаря ви тогава. Добре, до чуване. Значи, ще ме прощавате, ама тази жена не знае какви се обявите. Не ми отговаря нищо за тази обява. Задавам ми както винаги въпроси за други, какво търся това, което съм видял. Вижте ли колко е сложен процеса? Много се скеви, че можа да ви направя една истинска демонстрация на това колко е сложно да дадеш пари на някой и той да свърши работа, минимална работа, не е покупко-продажба, просто наем. Лесно е. Ако е това, което е на снимките, на мен ми харесва, взимам го. Готово. Само че знаете ли на колко обяви такива съм се обадил и винаги отговорят, не, ще ви се обади малко по-късно и тази сигурно също няма да ми се обади. Как да стане номера? Трябва да го улесним, просто трябва да го улесним процеса по някакъв начин, за да можем тези клиенти да не ги изтърваме, както те изтърват мен като клиент. Добре, тук много запалих, така ще да отидем към третия съвет. Потвърди, че си приел поръчката или резервацията лично, или поне да изглежда така. Може да автоматизираш имейл, който да бъде изпратен на клиента и да изглежда все едно ти си го написал в момента или наистина да напишеш имейл, или пък още по-добре. Дигаш телефона, обаждаш се и казваш: здравейте, господин Иванов, току-що получихме поръчка от вас, искахме да ви благодарим за това и да питаме дали всичко е както трябва, така и така и така. Окей, днес я изпращаме, утре ще е при вас, надяваме се да ви хареса. Вау! Веднага човека, който си е направил някаква поръчка, си дава сметка, че някой от другата страна вече се е ангажирал с поръчката, обърнали са му внимание, потвърдили са всичко и работят по въпроса, а не просто, че... Нали? И всеки допуска тези грешки, дори аз, въпреки че давам този съвет, много често допускам тези грешки. Понякога човек ми изпраща имейл, аз му отговарям много по-късно, защото не мога, поради каквато и да е причина. Но ако на мен работата ми е да стоя в един офис и само това да правя и не го правя, там вече имаме проблем. Мен работата ми въобще не е това. Това е малка част от работата ми. Съответно, не винаги имам времето да го направя, но се старая. Ти ако имаш някаква фирма, имаш хора, които правят това, те трябва да правят точно това. Здрасти, получихме поръчка, получихме резервация на ваше име. Имате ли някакви специални предпочитания? Искате ли да го опаковаме като за подарък? Искате ли да махнем цената, за да не се вижда, ако ще е за подарък? Нещо такова. Искате ли допълнителен аксесуар? Допълнителна продажба можеш да направиш. Нали? Просто някакво лично отношение да демонстрираш. Съвет номер 4. Потърси обратна връзка. Ако ти днес изпращаш един продукт, примерно продаваш нещо през своя уебсайт, пращаш го по еконт, спиди или каквото и да е, знаеш, че човека го получава утре или получаваш някакво уведомление, че вече го е получил,
Обърни се на следващия ден. Здравейте, господин Иванов. Разбрахме, че поръчката е пристигнала. Продукта, който се поръчахте, е вече при вас. Искахме само да попитаме всичко наред ли е. Доволен ли са от поръчката си? Дали има някакви проблеми? Много често, ако няма проблеми, човека ще каже: не, няма проблем, благодаря ви много. Тогава не приключваш разговора. Това не е обратна връзка. Това е просто едно стандартно обслужване на клиент. Добре, малко над българския стандарт, но е стандартно обслужване на клиент. След това започва със следното. Окей, вижте, щом вие сте доволен от нашите продукти, нашите услуги, искахме да ви попитаме, можете ли да дадете някакво мнение за това как можем да го направим дори още по-добре? Има ли някакъв начин, по който можем нещо да подобрим? Има ли нещо, което дори за момент е създало съмнение във вас, че ще се справим или че ще изпълним поръчката както вие желаете? Има ли нещо, с което сме ви изнадали приятно или особено неприятно? Много е важно за нас, тъй като наистина се стараем да обслужим добре нашите клиенти. И ще направя цяло видео за това как да търсим обратна връзка и колко е важно това. Това може да ти донесе истинско мнение на истински клиент за това как да подобриш услугите си и продуктите си за следващите клиенти, съответно те да бъдат по-доволни, съответно да бъдат лоялни. И от всеки клиент, който си спечелил, ти да можеш да спечелиш не една поръчка, а десетки поръчки. Абсолютно практичен е този съвет, абсолютно приложим към абсолютно всеки бизнес. Не ми казвай, че не, дори да си автомонтьор, можеш да звъннеш два дни след като си сменил маслото на някой човек и да питаш: здравейте, сменихме маслото преди два дни, исках само да питам дали успяхте да погледнете дали нивото е точно колкото трябва. Аха, окей, всичко наред ли е? Да. Окей, ако можем да направим нещо допълнително за вас, кажете, тук сме за да ви помогнем. Искахме също да попитаме механика, който ви смени маслото, учтив ли беше? Имате ли някакви препоръки за нас? Можем ли да предлагаме тази услуга по някакъв малко по-приятен за вас начин? Лесно ли беше? Лесна ли беше комуникацията, заплащането, фактурата? Всичко точно ли беше? Има ли нещо, в което можем да бъдем по-добри? Вау! Всеки клиент, който... Значи от една страна вие получавате информация от този клиент, от друга страна обаче вие му демонстрирате, че на вас ви пука. На вас ви пука за това да го обслужите добре. Бум! Mind-blowing! В България на никой не му пука. В момента, в който се обърнеш гърба и излезеш от магазина, вече не им пука за тебе. Затова е най-вероятно не се върша в тези магазини. А как аз ходя в друг магазин, пак в квартала, по-скъп, само заради обслужването, защото им пука. И защото на рождения си ден аз получих SMS... Не, това е следващата точка. Секунда. Автоматизирай или ръчно направи напомняне за твой бизнес на специални за клиента дни. Аз съвсем случайно тръгнах към примера, който искам да ви дам. Та този супермаркет, между другото се казва удобният 2 плюс 2 магазин. Няма представя, защото така се казва, какво означава 2 плюс 2. Тези са брутални. Първо, само млади хора, учтиви и усмихнати, работят там. Не, че възрастните хора са ми проблем, просто по принцип са много по-начумерени. Винаги са забавни, винаги се базикат, винаги поздравяват, само като влезеш в магазина, винаги са голям екип, в добро настроение. И на рождения си ден аз получавам SMS: здравейте, честит рожден ден от удобния 2 плюс 2 магазин. Заповядайте при нас днес и се възползвайте от 10% отстъпка за всичко, защото имате рожден ден. Тупиш! Познайте дали не отидах и дали не накупих неща за над 100 лева, само защото получих този SMS. Защо над 100 лева? Защото си организирах с рождения ден, на следващия ден, всъщност май беше на същия ден, вечерта, на една вила, организирах приятели, трябваше да отида да купя неща от Kaufland, ама аз не отидах в Kaufland. Отидах в квартален по-скъп магазин, защото те ми дараха 10% отстъпка, ми излиза по-евтино, отколкото в Kaufland. Въпреки че изглежда по-скъп магазина и обслужването е страхотно. Бум! И на всичкото отгоре, като направя покупка, получавам 3% кешбек в картата, която имам с тях, само защото пазарил там. Колко е лесно да направиш нещо такова? Не е екстремно лесно. Но, ако ти продаваш чрез уебсайт, в момента в който хората попълват информацията за да направят поръчка, като телефонен номер, имена и адрес, можеш да добавиш поле рождена дата. И отдолу да напишеш: това е за да можем да ви предоставяме промоции за рождения ви ден. Примерно. Човека ще го забрави. Това е една достатъчно добра причина, за да ви даде на истинските си данни. Пол дори е много смислено нещо. Ще ви кажа после защо. Рождена дата. Съответно, вие от цялата база данни на сайта си, от клиенти, които са поръчвали при вас,
можете да автоматизирате на рождения ден да се изпраща просто един имейл с 10% отстъпка само днес, само за вас. Вау! Следваща стъпка. Пол. Мъж. Автоматизирате имейл. Затова на Свети Валентин, седмица преди Свети Валентин, всички мъже да получат имейл с предложение за подарък за жени. От продуктите, които продавате, избирате само продукти за жени, изпращате един имейл на всички мъже, седмица преди Свети Валентин, изпращате друг имейл на всички жени, седмица преди Свети Валентин, с подаръци за мъже и 10% отстъпка и заповядай, работи ако искаш, защото ще има доста работа. Разбираш ли колко е лесно? Това са 5 съвета, които работят безотказно. Какъвто ли ти е бизнеса, можеш да ги приложиш по един или друг начин. Пак казвам, дори автомонтьор да си, питай клиентите си кога имат рожден ден. Звъни им ден преди това и им кажи: утре имате рожден ден, искахме да ви поздравим предварително и също така да ви кажем, че ако утре дойдете и си смените маслото на колата или просто за някакъв преглед, каквото и да е маслото на чистачките, имате 10 или 20% отстъпка при нас само утре. Много ще се радваме да можем да направим тази отстъпка за вас по повод рождения ви ден. Това е толкова е просто, но никой не се занимава да го прави. Малкото, които се занимават да го правят, аз съм клиент, защото виждам, че им пука за мен. И го правят перфектно. Тези, които не го правят, оплакват се от политиците, от кризата, от държавата, от не знам си какво, от клиентите, от всички се оплакват, само не от себе си. Само себе си не виждат проблем. Ти като тях ли искаш да бъдеш или искаш да имаш много клиенти, които да ги обслужваш добре? Видя какво стана? Тази госпожа все още не ми е отговорила. Минаха 10 минути. Тя още не ми е отговорила, още не е прегледала обявите, които да ми се обади и да ми препоръча нещо, да ми предложи нещо. Как да й дам пари? Обаждам се да й дам 5, 6, 700 лева дори. Обаждам се да й дам тези пари. Тя не иска да ги вземе. Никой не иска да вземе тези пари. Защо? Ти искаш ли да ги вземеш? Искаш ли? Обслужи добре клиентите. Това са 5 начина. Няма как да ги контрираш. Ако има някакъв начин, по който да кажеш: ето този съвет, примерно един от тези 5 съвета при моят бизнес не е приложим, напиши ми един коментар, опиши ми бизнеса си и ще ти кажа как е приложим. Защото ти гарантирам, че ако правиш това, няма да печелиш два пъти повече. Печелиш доста повече от два пъти повече. Просто защото клиентите ще ме кеф да дойдат пред теб, разбираш ли? Не че си добър, не че си ефти, не, те просто ще ме кеф да дойдат пред теб. Това е схемата. Айде! Мислете как можете да приложите всичко това в вашия бизнес, успейте, разбийте, ако имате съмнения, пишете в коментарите, с удоволствие ще ви отговоря. Аз съм Лиан Маринов от FlashGate, ако имате нужда от нещо малко по-сериозно, хвърлете едно око на уебсайта, не все пак и аз трябва да се продавам по някакъв начин. Да, предлагаме услуги за маркетинг, ако някой случайно не знае, да знае. До нови срещи и до следващото видео. Чао! Абонирай се, кликни на абониране, след това на камбанката и активирайте уведомления за всички новости, така че да можете да видите следващите ни видеа, в които ще ви дадем други подобни съвети. Окей, да, тръгвам се вече, чао, до нови срещи, довиждане, съвсем скоро ще се видим пак.